Любовта към рок-музиката в България е повсеместна. Доказват го препълнените зали и екзалтираните фенове на всички концерти на големи групи. Доказва го и традицията под водите на Юрая Хип да се събираме на 1 юли. Но Джулая всъщност е един празник, който не е само на музиката, но и на свободата и промяната. Разкажете ни малко за него. Радост? Здравейте! Наистина е много важно първо да обясним какво всъщност е July Morning. July Morning е, както ти спомена, песен на английската рок група Uriah Heep. Тя е третата от албума Look at Yourself от 1971 година. Написана е от техния кейбордист Кен Хенсли и, както той сам обяснява, по време на турне едно юлско утро той се е намирал в автобуса на групата и почнал да си подрънква и да разказва как е бил там една сутрин в юлското утро. Интересното на тази песен е, че е записана с 8-пистов магнетофон и с един хамонт орган и орган солото накрая всъщност е записвано много пъти, едно след друго, поради факта, че самият орган не е бил пригоден за изсвирване повече от 2 тона едновременно. И можем да се убедим, че практически самият гений на Кен Хенсли личи в това как е успял да запише цялата звукова гама на края на песента. В анонса си мислех да кажа, че традицията July Morning е от 1986 година, но преди предаването Светло ми каза, че всъщност корените на July в България са още от преди това. Да, тъй като моите родители са запознати така от първа ръка с тази традиция, мога да кажа, че тя всъщност започва около 78 година, като това са били група ученици в горните випуски, които просто решават да се съберат и да посрещнат изгрева на брега на морето във Варна. Всъщност става дума за не повече от 5-6 до 10 човека. Като лека по лека този така наречен празник прераства в една традиция и може да се каже, че се разраства така около 86-та година, когато вече доста повече хора научават за това нещо, а и може би са започнали по-малко да бъдат гонени от тогавашната милиция все пак. И такива проблеми е имало по него време. Развиване на традицията има с годините. Сега вече дори музикантите от Uriah Heep знаят за тази традиция и има организирани концерти, както много хора знаят. Легендарният Джо Уолтън посещава всяка година България, като мисля дори, че има къща България. Той е голям фен като цяло на природата. Доскоро традицията беше на Камен бряг. За съжаление, тази година, поради промени в управлението на Каварна, традицията е изместена в Тутракан, което за мен лично е доста странно решение да се посреща изгрева не на източния бряг на Черно море, но все пак е имало около 3000 души събрани. Интересно ми е да ви попитам, тъй като говорим за запад на рок-музиката. В последните години не съм напълно съгласен, но има такъв дискурс обществен. Как се породи вашата любов към рока всъщност и как вие започнахте да се занимавате с рок-музика и да слушате рок-музика? Моят баща винаги е бил голям фен на рок-музиката. В интерес на истината най-любимата му група е точно Uriah Heep. И той винаги на път, когато сме били с колата, е пускал записи на любимите си песни. Аз просто в един момент нямаше как и се запарих по рок-музиката. И от тогава съм див фен. Ти си бас-китаристка също? Да, обичам така ниските тонове. Басът, който крепи ритъма и музиката в една песен. При мен беше горе-долу подобна историята. Родителите ми са така активни слушатели на рок-музиката и се спомням как слушах интрото на Smoke on the Water и просто не знаех как се казва тази песен, но просто знаех как звучи и исках постоянно баща ми да ми го пуска. И лека по лека реших просто, че искам да започна да свиря на китара и нещата прераснаха по този начин. Заговорихме за музиката днес и за да поговорим малко за поп-музиката, нека чуем кратка част от новата песен на Гери Никол. Няма да ви питам за мнението ви за Гери Никол, защото ни слушате деца все пак. Искам да ви питам по съвсем друга линия нещо. В философията има една теория, че синтеза или истината се ражда в противопоставянето между тези и антитези. И ако приемам, че Гери Никол е антитезата, коя е тезата? Тоест, коя е музиката, която е в противовес на Гери Никол в днешно време? Има ли млади изпълнители, които може да класифицираме като правещи изкуство? Честно казано, с музиката в момента в България не съм особено запознат да мога да кажа какво е нещо, което може да се противопостави на музиката на Гери Никол.
но като цяло биват издавани много добри модерни албуми в момента. Рок албуми става дума, примерно в класацията на Billboard за рок албуми под номер 1 е албума на Red Hot Chili Peppers The Getaway с песента Dark Necessities. Смятам, че това е албум, който трябва да се чуе. Радост, ти какви модерни изпълнители слушаш? Модерни изпълнители, аз честно бих признала, че леко изневерявам на рока, но с удоволствие слушам нови поп изпълнения. Джастин Тимбърлейк има много хубави нови песни. Той доста в последно време се задълбочи в текстовете си, в музикалните изпълнения, което си струва да се чуе. Но отговор на твоя въпрос, ако има теза и антитеза, бих казала, че още през 70-те години рокът и диското са били противопоставяни и винаги единият легион е бил също другия, така че и в днешно време сигурно рокът пак е опозира на поп-музиката. Милена, да те включи теб в разговорът. Кои са твоите любими изпълнители в 21 век? Без съмнение, на първо място ми е Red Hot Chili Peppers, те че го споменаха. Голяма фенка съм. Има доста голям брой от групи, противно много коментиращи хора, че в днешно време няма хубава модерна музика. Имам наистина много хора, които правят качествена музика. Foo Fighters все още са актуални. Има какво да се слуша, не е Coldplay. Адел трябва да споменем също. Адел, да. Не съм и много голяма фенка, но пак. Да. Продължаваме с Милена, а за да представим Милена, ще чуем част от една песен на нейна Адашка. Здравейте, аз съм Милена Славова, а вие слушате Радио Ориндж. Последното издание на българското радиопредаване за този сезон. Говорихме за музика, сега ще говорим за други хубави неща, като пътувания, но преди това, нека представим новия брой на списание Вие на нашия град, 12 подред, който излезна в края на миналия месец. Както предполагам знаете, то се разпространява безплатно в популярните за българите места, като магазини, ресторанти, автобусните компании. При мен е Милена Хаджийска, която е един от авторите в броя. Какво могат да намерят слушателите в списанието, Милена? Здравейте! Освен безброй многото съвети и полезни адреси, които може да открием в списанието, в този брой представихме директорката на Българското училище във Виена, Ирина Владикова. Може да открием няколко статии относно Виена и по-скоро нейното разглеждане от страна на туристите или еднодневни почивки извън Виена и да я представим по един очарователен начин. Еднодневни почивки и темата ни в момента. Твоята статия включва 3 места. Кои са те? Бърно, Братислава и Мьодлинг. Била ли си в трите? Не. Къде си била трите? Била съм в Мьодлинг от трите, но в Чехия съм била, имам някакви впечатления. Какво ще кажа за Мьодлинг? Интересно ли е, заслужава ли си? Как може да стигнем до там? Всъщност той е близо до Виена. Той е много близо от Виена, просто със баните от Виена. Пътя е максимум 20 минути. От Мьодлинг не очаквах да видя нещо много интересно, просто правих еднодневна почивка, екскурзия. Обаче бях много изненадана, понеже има немалко неща, които могат да се видят там. Има стар град, има църква, която е много красива. Има какво да се види просто. Не сте разбрали, до сега с гостите се познаваме, така че знам, че и Светлио и Радост са били в Прага и в Грац. Дайте първо да поговорим четиримата за Прага и как се осъществява, между другото Прага не е близко, как осъществяваме еднодневна екскурзия до Прага? Когато ходихме в Прага миналата година, си намерихме така сравнително ефтини билети и решихме, че ще успеем за 24 часа точно да разгледаме Прага, да се насладим на бирата там и да се върнем обратно. Общо взето тръгнахме сутринта към 9 часа и към 2 бяхме в Прага. То с бавен ход, бира в ръка, успяхме да разгледаме всички хубави забележителности. Времето беше сравнително хубаво и вечерта даже имахме възможност да поседнем на гледка и да се насладим на по още една бира. Светлината пътиха да се За мен основният проблем беше, че не можах да се насладя на всички бири, на които исках. Може би ми трябва цяла седмица, понеже Чехия наистина е дестинация, която може така да се нарече като бирена дестинация. Милена? И не е само бирена. Бях преди 2 години в Прага на концерт на Депеш Мод. И това е градът, който е оставил най-голямо впечатление у мен и не случайно няколко пъти съм споменавала, че ако ще живея някъде в чужбина, ще е точно в Прага. Изключително много ми хареса атмосферата, хората, бирата, пак да я споменем отново.
И да. Да синтезирам, ако не искате да давате много средства и да отделяте много време, вземете си автобуса за Прага рано сутринта и се преберете през нощта. Те ви стигне като време. Грац, следващата ни дестинация, Светло. Красиво, малко китно градче. Мога да кажа, че бих живял с удоволствие там. Спокоен град е, абсолютно няма какво лошо да каже за него. Също така една от основните забележителности, както в Грац, така и в Прага, е така наречения Глокеншпир. Това са едни куклички, Да. фигурки, които излизат в точно определен час и се движат. Това е много интересно да се види. Накратко за Братислава Радост. Братислава, тя е отдалечена на час и половина. За един ден човек може да си вземе билет за къде 15 евро на железопътните компании на ÖBB. И за 3 часа човек може да си направи много приятна разходка. Има много хубав сладък център, стар град, един хълм, на който има замък. Човек, ако иска, може да влезе и в замъка, но Може да напазарува също. със сигурност може и да напазарува. Има също много хубав сладолед, и който е прекрасен за разходка покрай Дунава. Аз ви благодаря. Надявам се разговорите ни днес да са били интересни на слушателите. За мен беше удоволствие наистина. Ще се радвам да се видим и да поговорим отново и на есен. От целия екип искам да ви пожелая едно щастливо и усмихнато лято. Хубав следобед. Ние се разделяме с Red Hot, които идват през ноември, така че не ги изпускайте.